Невероятен. И минахме към Hair Stroke. Естествен, много по-добър е. Най-важно, че е по-безболезнен, но резултатът е просто невероятен. Много добър ефект се получи. Много съм доволна. Препоръчвам. Добре, ще видим как ще се задържат косъмчетата и ако всичко е наред другия път, правиме ретуш. А може и да не се наложи да трябва съвсем леки щрихи, защото е възможно да задържи много добре. Сега направихме камуфлаж, ти го виждаш. Как е? Камуфлажа ще изглежда леко по-жълт и видим, докато не минат 5-6 дни, тогава ще се слее с кожата и ще стане идентичен цвят. Каква разлика виждаш като... Повдигане на самата вежда. Благодаря ти. Другия път точна линия. Да.